Случи се в една друга епоха, на едно друго място. Времето отдавна бе обезлюдило света. Когато той се пробуди, дойдоха киборгите. Загадъчни, могъщи, непобедими. Ние, човеците, станахме жертва на глада им. Първата ми среща с киборгите беше още като дете. Семейството ми бродеше с група селяни, тръгнали да търсят по-добро бъдеще. Оставете оръжията, хора. И ви обещавам бърза и безболезнена смърт. Обкръжени сте. Не желаем насилие, а само да заредим резервоарите си. Останалите може да се присъединят към войската ни. Бедни селени сме. Нямаме какво да ви дадем. Имате в изобилие каквото търсим. Нея? Нека да не прехосваме богатството. Предайте оръжията и живота си, за да живеят децата ви. Вземи брат си и бягайте от тук. Но... Не спори, изпълнявай. Няма да те оставя. Моля те, Нея. Спаси себе си и брат си. Ако вие сте добре, и ние с баща ти ще сме добре. Тръгвай. Споко. Защо да ти вярвам? Може да съм всякакъв, но не съм лъжец. Във Вселената още е останала чест. Говори се, че си самия дявол. Дявол ли? Аз съм пророк на онова, което предстои. Навсякъде сеете смърт. Смъртта е бъдещето. Оставете оръжията или ще убием първо децата ви. Искам да постъпя във войската ви. Аз не съм от селените. Само ги придружавах, докато ви открия. Помогни ми тогава да събера дребосъците, без да ги убивам. Събирайте кръвнината. След смъртта на родителите ми, аз останах да бродя сама и с опустошената земя. Крис Кристофърсън, Ланс Херингсън, Кати Лонг, Скот Полен, Гари Даниелс, Николас Гест, Винс Клин и Бен Макриари във филма «Рицари». Десет години по-късно аз живеех в малка селска комуна, когато дойде шокираща новина. Насам! Един пътник ми каза, че планинско село е било унищожено от демони, а хората били пленени. Слухове! Най-обикновени слухове. И аз съм чувал за такива нападения над други села. Ако е вярно, тогава кои са и къде са тези мародери? Те са демони. Не го вярвам. И аз съм ги виждала преди години. Наистина са демони. Не мога да повярвам. Нея? Нея?
Ами ако е вярно и дойдат? Мисля, че е вярно. Какво ще правим? Сложете още съчки в огъня. Опасността е близо. Откъде знаеш? Знам много неща, защото ги усещам. Ти си предопределена за велики дела. Всички мечти в сърцето ти са осъществими. Ти си една смахната старица. О, да. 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 Неа. Те идват. Хвърлете оръжията и ще пощадим всички ви. Като помагате на киборгите, вие предавате човешкия род. По-добре да съм техен войник, отколкото техен раб. Или нещо по-лошо. Кучи син. Заповядах ви да ми плените селените живи. Вижте каква сте я свършили. Бяха ми необходими само като живи души. Кръвта на мъртвите за нищо не става. Господарю, тук е останала една жива. Ти поне ще се нахраниш. Излизай, момиче, да не те накарам на сила. Вещица! Съжалявам. Отрядът в другото село вече е поел към срещата с Йов. Вземете каквото ще вземате и тръгвайте веднага. Прости ми, господарю. Моля те, прости ми, прости ми.
Не, това си излишно клане. Виж ти колко сме смели. Оле-ле. Днес имам нужда от теб. Не съм се хранил от 2 седмици. Кръвта ми се обезцвети. Синтетиката долу под плътта ми интересува ли те? Демони? Не. Нещо далеч по-лошо. Киборги. Вие унищожихте света. Направихте го и без наша помощ, но... Ужасно съм гладен, момиче. Трябва да заредя енергийния си източник. Ела при мен. Ще умреш без болка. Много е далече. Кой си ти? Какво искаш? Ей, сега ще разбереш. Тук е опасно за теб. След малко вече няма да е. Много си умен. Достатъчно да разбера, че всички ще умрете. Само опитай и си мъртъв. Това всички го умеем, нали? Но може да ви пощадя с приятелите ти, ако ми кажете каквото ме интересува. Казвай къде е киборгът ти ще живееш. Няма да ме оплашиш. Търся някой си Саймън. Той ви предвожда, нали? Къде е Саймън? Ето ме. Добре дошъл! Значи, слуховете са верни. Ти наистина съществуваш. Май ти прекъснах обяда. Не. Само го опитвах. Как те наричат? Гейбриел. Гейбриел? На Архангела? На човека, който създаде и двама ни. Значи, създателят още е жив? Като приключа с теб, ще отида в Генезис да очистя и него. Само загуба на време. Защо? Създателят е мъртъв. Колко жалко.
Скоро и ти ще го последваш. Явно са те програмирали с твърде много чипове за доверие. Да, факт е. Добро хващане. Не си ми в категорията. Само така се говори. Я ми кажи. По колко време издържаш? Кога ти свършва вътрешното гориво? Разполагам с 1 година. Повече от достатъчно, за да си изпълнят задачата. А тя е? Да унищожат теб, Йов и всички останали киборги. Виждаш ли, за разлика от вас, ние вече сме безсмъртни. Един благодетел ни снабдява с кръв, като останем без гориво. Защото без кръв сме загубени, но качеството е отчаиващо. За броени часове се разваля. Само човешката е добра, сложна работа. Няма да събираш повече кръв, Саймън. Впечатляващ удар, Монблан, но и мое божествено нападение си го бива, както ще се убедиш сам. Кой те е учил да се биеш? Така съм програмиран. А чилийската ми атака, записана ли е на диска ти? Знаех си, че не е. Мразя да си служа с измама. Спокойно, Гейбриел. Остави ме само да източа малко кръв и ще приключа жалката ти мисия. Беше ми много интересно да се бия с теб, но наистина трябва да тръгвам. И не се бъркай, момиче. Може да те нараня много лошо. И къде смяташ да ми забиеш това копие? Врата ми. Глупаво човешко създание. Защо си рискуваш живота заради един киборг? Той няма да те спаси. Разбирам от тези неща. Проклятие! Да не си мръднал оттам. Пусни момичето, Саймън. Да. Е сега. Какви материали и инструменти е направено от това око? Мисля, че на света вече няма способни на подобна изработка. За твое очудване появи се главен създател. Главен създател ли? Йов като такъв ли се представя? Да му се не види на това чудо. Ще ти помогна. Не мърде оттам. О, не, подпалих ли се сега? Да, страхотно. Слушайте своя създател, деца мои. За сега сме само 20.
Но скоро ще бъдем стотици. И за да победим окончателно се нуждаем от кръвта на 10 000 човеци. Населението на град Таус е точно толкова. Идете там с войските си от човеци и съберете кръв. До равноденствие трябва да сте изпълнили мисията или усилията ни ще са били напразни. Вървете в Таус, хванете хората и им източете кръвта. Към град Таус. И ги избийте до един. По-бързо! Как би описал това? Прелест. Усещаш ли го? Научих се да го изживявам. Значи сме надхвърлили заложеното в програмите ни. Някакъв трепет е. Живи ли сме? Да, живи ли сме? Не съм сигурен. По-добре бягай от тук. Пази се. Мисля, че искам никога да не умирам. Какво зяпаш? Не, нищо. Опитвах се да те охладя. Хайде, охлаждай ме сега. Да те видя. Пусни приятеля ми вампир такъв. Дечица. Вземай го и се махай. Моята кръв няма ли да източиш? Няма да е днес. Един ездач идва насам! Един от човеците на Саймън носи още един потвърден доклад за екстерминация. Шестият за един месец. А самият Саймън на линия ли е? Според войника системата му е в режим изключен. Последно е засечен на 250 км от тук. Убиецът му сигурно още е в периметъра. Какъв черен ден! Мачо! Вие двамата вървете с него и намерете онзи. Убиецът много ме тревожи. Не трябва ли да нападнем като отряд? И то веднага? 80 000 единици кръв до следващото равнодействие. Събрали сме едва половината.
Трябват ни 10 000 човеци. И точно 10 000 има в град Таос. Момче! Как така един от нашите е убит, а ти още си жив и сега яздиш коня му? Извадих късмет. Късмет ли? Да ти имам късмета. Ще те оставя в намеса. Кой си ти? Казвам се Гейбриел. И си киборг. Като онзи, когото уби? Да, киборг съм, но не съм като другите. Те бяха препрограмирани. Някога киборгите бяха наказателни отряд на правителството. С единственото предназначение да убиват. Моят създател реши, че може да промени устарелия им софтуер. Допуснал е ужасна грешка. Да, така е, но го направи с добри намерения, които все още са на лице. В смисъл? Докато ме има мен, мога да поправя грешката и да реализирам проекта на създателя. Да, сам срещу 50. Като само момиче срещу шайка бандити. Платих прескъпо за това. Те също. Счупването сериозно ли е? Нужно е време, за да зараснем. Колко? Няколко седмици. Проклятие. Лежи тук и ще се оправиш бързо. Ще ти оставя храна и вода. Отиваш да търсиш Йов ли? Да. Тръгнал е към Таос. Как разбра къде отива Йов? Чух човешки глас да го казва. Войската на Йов е на 5 седмици път от Таос. Знам пряк маршрут, за да стигнеш преди него. Кажи ми този пряк път. Не, първо да се договорим. Какво ще договаряме? Научи ме добре как да се бия и да убивам киборги. Защо ти е да можеш да убиваш киборги? Това е моя работа, казах ти. Имам си причини. Договорихме ли се? Няма да се справиш като мен. Защото съм момиче ли? Защото си човек. Дължиш ми живота си и ще те заведа до Таос на време. Моля те, няма да те забавя, уверявам те. Не ме оставяй сама тук. Чака ни много път, докато стигнем до Таос. Смело напред, човеци мои! За 1 месец ще те науча на основните техники за защита и нападение. Притежаваш бързина и силна интуиция. Ще заложим на тях като предимства. Само това е останало от Саймън. Виж смъртоносния удар в челото. Западно от реката са забелязани следи. Според дълбочината трябва да са от преди месец. Мисля, че убиецът също е киборг. Има логика, нали? Нас може да ни убие само някой от метал. Събери частите му. Да очистим бързо убиеца и да се връщаме при Йов. Не искам да пропусна нападението на Таос. Онзи е някъде тук. Първо да се нахраним. После ще го проследим и ще го убием. Какво правеше при скотовъдите?
При Анасази се присъединих към тях като съгледвач. Доста зле са били. Щом са наели теб за съгледвач. Изобщо не се набиваш на очи. Как убиваш киборгите? Каква е тайната? Няма тайна. А как го правиш? До сега човек не е успял да надвие киборг. Само в бързината. Кога започваме? Когато се оправиш, за да продължим пътуването. Не, питам за обучението ми. Нали се договорихме? Не искаш ли да почиваш още няколко дена? Да се лекуваш? Не, искам да се бия отлично в Таус. Отлично. Разполагаме само с месец. Да започваме. Искам да науча максималното от теб за това време. Ще се справя. Нищо, че съм момиче. Не се и съмнявам. Вървете! Водете, човеците. Искам да стигна до Таус, преди следващата пълна луна. Вече ти показах кримския удар. Използвай го. Опитай се да спреш моя Монблан. Контратака. Все по-добре. Имам ли друг избор? Нямаш. Какво има? Замислих се за брат си. Поставих го при едно семейство преди около 8 лета. Не постъпих правилно. Била си още дете? Направила си каквото си могла. Неотдавна отидох до там. Йов е сринал комуната. Брат ти убит ли е? Аз не открих тялото му. Предполагам, че е мъртъв. Затова ли толкова искаш да се научиш да се биеш? Отмъщението е ужасен човешки порок. А ти какво правиш? Въдворявам ред. Огънят е пален преди около 5 дена. Кой може да е вторият? Съвсем скоро ще разберем. Довери се на инстинкта и използвай бързината си. Хайде, нападай, атака! Атака! Това беше измама.
Ти избяга. Когато въпросът е на живот и смърт, няма измама. Не и в един реален бой. Винаги бъди готова за неочакваното. Аз очаквам това. Запомни, всяко нещо си има слаба точка, от която да се възползваш. Нашата на киборгите ето тук. Един точен удар блокира системата. Спиш ли изобщо? Не. Значи и не сънуваш. Не. Какво гледаш? Теб? Знам, че съм неугледна. Защо? С тези белези от многото битки. Красива си. Наистина? Момчетата в лагера не мислеха така. Защото са още момчета, не мъже. Не се тревожи нея. Ще срещнеш своя избранник. Кое те прави толкова различен от другите киборги? Мисля, че Създателят ме е направил по свой образ и подобие. И с каквото е имал. Сглобен съм от резервни части. Кой е Създателят ти? Откъде се е появил? Не разполагам с такива данни. Какво е станало с него? Регистрирах измяна. Бил е предаден. И киборгите му се нахвърлили. Таос е близо. Явно киборгът убиец и момичето също отиват там. Какво откри покрай огъня, Майкъл? Не са много далеч от нас. Ще яздим покрай реката. Само по този път ще стигнат до Таос. Там преследването приключва. Как е кракът ти? Много по-добре. Приключихме. Защо? Но аз... Нямаме повече време. Казвах, че Таос е само на ден път и аз трябва да си изпълня мисията. Гейбриел, програмиран си да убиеш Йов и останалите. А после? Смисъл?
Какво ще правиш след като ги убиеш? Не знаеш, нали? Не знаеш. Точно тогава ще съм ти нужна аз. С моя помощ ще разбереш какво следва. Ще се включи някоя допълнителна програма. Ти си робот, нали? Чувстваш ли нещо? Болка, например. Когато съм повреден, се включват сензорите ми за повреда. Аха, ето. Значи ще ти бъда като сензори. Ще те понауча да си човек. И защо ми е да съм човек? Защото искаш живот, нали? Аз съм киборг, не съм жив. Само една машина в режим включен. След година ще престана да функционирам. Не. Виж, ще намерим начин да живееш по-дълго. Способна си, нали? Да. Нали не искаш да умреш? Смъртта не значи нищо за мен, защото не съм жив. Изглеждам като жив, действам като жив, но съм само машина. Не. Не си само машина. Спри да го повтаряш. Не възразявам да съм машина. Престани. Време е да изпълня онова, за което съм създаден. Не е моя грижа какво ще стане след това. Не! Не. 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 Не.
Гейбриел! Не! И явно те оцелих в централното захранване. Какъв късмет! Не улучи слабата ми точка, момиче. Потегляме към Таос с остатъците от Гейбриел. Човеците да подкарат робите и момичето. Ставайте всички, тръгваме. Хубава си. Жалко, че ще умреш. Ей! Да се позабавляваме малко. Искаш забавление преди тръгване ли? Първо една целувчица. Да, ето ти я. Някой ден ще ти се отплатя. Бягайте. Киборгът убиец е мъртъв. Въпреки, че изгубихме още двама от нашите. Като стигнем в Таос, ще станем легендарни. Гладен съм. Главният създател пристига. Тук ли? Държи да контролира. Кога нападаме Таос? По зале слънце. Съгледвачите са по места. Искам карта на града. Вземи го, Блу. Отнесете тоя буклук в палатката ми.
Съберете се, дечица. Елате да чуете словото ми. Аз съм пророкът и ви нося светлина. Тази вечер нападаме Таос. А след това започва походът ни срещу света на живите. Ще го посечем и изпепелим и всичко, което виждаме. Ще бъде наше. Човеците обичате да ви се говори така. Нали? Нали? Да отпразнуваме предстоящата битка с кръвопролитие. Днес ще докажа, че съм достоен да бъда един от вас. Един от 20-тимата. Айде, младежо, покажи какво можеш. Да се бие с мен. Да се бият! Да се бият! Да, да се бият! Да се бият! Йов, тя е човекът, за когото ти казах. Момичето на Гебриел. Не се шегувай с нея. Чакай да я видиш. Много е опасна. Знае много за нас. Стига, разваляш ми апетита. Ако победя, ще освободиш момчето и сестричката му. Първо победи. Матьо, подготви я. Допускаш грешка, уверявам те. Животът е грешка, Дейвид. Изпълнявай. Не го прави. Ти не си войник. Какво търсиш в лагера? Стига си, питал малкия. От Таос ли си? Да не си шпионин. А ти инквизитор ли си? В Ирак съм. И за жалост пленник на тези вампири. Но съм умен и си намерих работа, за да не ме убият. Браво. Оцелял си, значи? Да, а ти? Не съм от Таос. И какво правиш тук? Дойдох да убия Йов и другите киборги. Ти да убиваш киборги? Да, бе, да. Чухме, че убиецът е мъртъв. Приличам ли ти на мъртва? Не. И аз искам да съм смел боец като теб и да убивам киборгите.
Знаеш ли къде държат личните си неща? Да, в роботската палатка. След като убия тай, ще изтичам към кулата. Бъди там и ми покажи тази палатка. Само това ли? Не искаш ли да се бия? Много съм силен. Ако ми помогнеш с това, пак ще е проява на сила. Ще обучиш ли и мен и аз да убивам киборги? Да караме поред, момче. Казвам се Шанс. Как си, момиче? Готова ли си за боя? Блу! Спокойно, момиче. Може би ще ти хареса. Тай, започвайте боя и убий роба! Убия! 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 Уби! Идвай, Йов. Желаеш ли да ме пробват?
Коя е тази глъчка навън? Май се ви нападнали. Онова твое момиченце. Сериозно ли? Повярвала си е, че може да ни победи. Се повтаряше, че ще се справи. Нищо, че е женска. Добре ли си? Идвай. Хайде! Скачай! Ти можеш. Давай! Страхливо човешко създание. Благодаря ти. Невероятен си. Нищо особено. Какво има? Залегни. Отведи я. Ела. Щупи ми ръката.
Що за жена се прави на боец? Как я мисли, че е тръгнала да се бие? Ще умреш? Ще умреш! Да, ето го и убийца. Това съм аз. Яв! Слушай, момиченце, оценихте. Така става с човеците. Бойците ми загубиха доверие в мен. Да. Трябва отново да го спечеля. Да. И за тази цел ще те убия. Еха! Използва удара Монблан. Гейбриел? А кримско нападение бе по-мъдрия избор. Бягай. Спасявай се. Няма да стане. Дай ми меч. Поне една здрава ръка имам. Хайде. Странно. Проблем ли има? Не. Никакъв проблем. Добре. Кой иска да умре пръв? Ти ще умреш, момиче. Добре, се биеш като забестяло. Остави ме при онзи киборг. Добре. Да се ремонтирам с неговия корпус.
Момче, ще използвам теб срещу момичето. Сега е тръгнала да спасява Таос. Но в друг момент ще ми бъдеш от полза. Не! Добре си се справил. Правим каквото можем. Аз можех да го убия. И после да ми се хвалиш. Помощ! Взеха момчето! Отвлякоха го! Помогнете му, моля ви, спасете го! Тръгнаха към скалите. Давай, нея. Сега не ми е до теб. Черен ден, черен ден. С брат ти ще те чакаме в Киборг град. Още не си приключил, Гейбриел. Не сме единствените. Има още много. Стотици. Главният създател формира войска. Ще залеят навред цялата земя, като приливна вълна, като цунами. Главният създател. Къде мога да го открия? Допреди малко беше тук. Изпусна го. Остави ме да умра сам. Никога не съм изпитвал човешка болка. Ето те и теб. Обвий ме в крилете си, като черна птица. Вземи ме с теб. Нужна си на хората тук. Чуй ме, ти си част от бъдещето. А аз от миналото, надявам се.
Говориш като предводител. Не съм, щом не мога да спася брат си. Главният създател го отвлече. Бог да му е на помощ. И на създателя, защото ще го открия. Това имах предвид. Хайде! Щяхме да бродим през времето и пространството в търсене на брат ми. Далече след Киборг град беше Генезис, а още по-натам краят на Вселената. Но преди това щеше да има още много славни битки и приключения. Ролите озвучиха артистите Нина Гавазова, Таня Михайлова, Станислав Пищалов, Николай Пърлев, Стефан Сърчеджиев Сера. Преводач Луиза Топозян. Тон режисьор Стефан Македонски. Режисьор на дублажа Поля Цветкова Георгиев.